Не дейте да правите тези неща грешно, като всички начинаещи фризьори и не само начинаещи. В този клип ще разгледаме грешки, на които, ако не обърнете внимание, ще вземат много от вашето време, енергия и клиенти. Първа грешка, която начинаещите фризьори правят. Доста често начинаещи фризьори правят грешката да си закупуват евтини продукти и оборудване. Разбира се, за домашни условия и тренировки ще свършат работа, но за професионален фризьорски салон всичко трябва да бъде добро и професионално качество. Защо? Когато работите и графикът ви е пълен, първо, добрите мощни уреди ще улеснят работния процес и нещата ще стават по-бързо и по-качествено. Другата причина е, че при ползването на евтини инструменти, колкото по-често ги употребявате, толкова по-бързо ще се усети проблем при работата с тях и ще трябва да закупите нови. В сравнение с професионалните инструменти, те са предназначени за професионална и по-дълготрайна работа, което ще допринесе за по-продължителна употреба. Втора грешка при начинаещите фризьори. Начинаещите фризьори често не се запознават с правилното използване на гребени, ножици, сешоари и други инструменти до неравни и нередовни резултати. Например, използването на сешоар с прекалено висока температура може да доведе до изгаряне на скалпа и повреда на косата. Грешка номер 3. Несигурността по време на работа. Имала съм ситуации, в които съм се чувствала несигурна в направата на желаната процедура от клиент. В такива случаи, когато не сте достатъчно обучени и не знаете какво да правите, най-добре е да откажете желаната процедура от клиента и да обясните на клиента, че не сте сигурни във вашата работа и не желаете да рискувате. По-добре да откажете един клиент, отколкото след направената погрешна процедура да ви излезе лошо име, което ще накара и други хора да не дойдат при вас. Например, неправилното смесване и нанасяне на боята може да доведе до неравности в цвета и нежелан цвят или нюанс. Когато аз започнах, най-често практикувах на собствената си коса и изпробвах различни формули и начини на боядисване. Така че най-добрата практика е на самите вас или на изкуствена глава. Не винаги може да си позволите да експериментирате върху косите на вашите клиенти, поради простата причина, че крайният резултат може да бъде фатален. Следваща грешка номер 4. Общувайте с клиентите за всяко нещо, което би им подпомогнало за косата или пък би им навредил. Те не са професионалисти, ние трябва да им обясним какви последствия и плюсове има всяка една процедура. А най-вече процедура, която те самите са избрали. Също така, неясното разбиране на клиентите, било то за стил на прическата, дължина и много други процедури, може да доведе до недоволство и неприятности, така че изслушайте хубаво клиента, разберете точно какво желае, дори и по снимка да работите, това ще улесни работата ви и ще разберете реално клиента какво желае. Не винаги желаните прически на снимки от вашия клиент отговарят на характеристиката на косата на вашия клиент. Ако знаете, че няма как да се получи, не би застанало добре спрямо фигурата на лицето, не би застанало по същия начин, по-добре обяснете на клиента, че е хубаво за тях да си изберат друг вид прическа. Дайте им вашето професионално мнение и им кажете кое според вас ще отговаря на тяхната фигура на лицето. Обяснете го по възможно най-лесен начин, за да ви разберат. Грешка номер 5. Разпределите времето си правилно. Какво ще рече това? Доста често се е случвало и съм виждала как фризьори заделят много по-малко време за дадена процедура и натрупват прекалено набързо цялата процедура, след което резултата е наистина лош. Хубаво е да си оставате дори половин-един час отгоре, без значение дали ще са ви в почивка. Хубаво е да не бързате, за да се справите хубаво и качествено. Разпределяйте правилно часовете си. Нормално е за начинаещ фризьор, който тепърва започва, да върши нещата по-бавно и да се притеснява повече. Така че хубаво е да си оставяте повече време за почивка, за размисъл и за всяка една процедура. Абонирайте се, ако ви е харесало видеото и напишете в коментарите идеи за бъдещи видеа. Чао, чао!